вестник конкурент. Пулсът на Северо-Запада. Зоно казва, във къща и може да се вариш. Не е верно. Не може да се вариш във къща. По закон нямаш право да вариш във къща. Ти нямаш право да вариш. Тебе те 2001 първия. Първия акт. Ако вариш във къща ръки, пак дължиш от тези. Само казваме, като казваме, прямо в България по, позволява до 30-те, в Румъния съборната 75-та позволява 50, а без акциз, а тук е намален акциз. Значи от кой е вече на 30 литра си вие с големи акциз? На 50 литра, 50 градусно маракия, дължите точно 154 лева. И аз сега го помислете, примерно, едно почлено семейство. Мъж и жена. Да. Мъжът вече си пия 100-150 грама, жената го под през 50 грама. Нали така? 200 грама. За месеца колко са? 6 литра. За годината колко са? 75 литра. Ами на гости, ами спора, ами Коледа, ами на... Търкълта е велика, па да ни дадете българи на светна година, нека да на гости, да ти лъки ореки от мъзи. Папа ми развод. Да. Всичко гребение. Така, още когото ще ги... Миличка, ми тук ние по наши грати на какво си пирали от забава. Да. Още повече, че вие няма как да си купите от магазина ракия. Вие там си купувате за да си купите трансарден с дистилирана вода, с осветителен ароматизатор. Искате Кайсиева, искате Мускатова, заповедайте по пет. Аз ви гарантирам, че до 18-20 лева бутилка 750 грама не може купите ракия. Може да си купите някаква 40-50 лева, нещо може да си купите ракия. Ако искат големите вин проми да са конкурентно способни, па да направят хубава ракия и хората си купуват. Да ни пускат да си варим ракия! Да това! Вие имате ли си казан? Имаме! Оля, не е му бистрец казан! Има! Ама не дават ние да си вариме. А плаща ли данък? Законен ли е казана? Законен е всичко. Да. След като са ми позволили да го направя, да. Трябва да е законен. И сега с тия ограничения какво ще стане? Ми няма, плащаме на банките, че ни го вземат и ще имаме да затреме. Некой готово. А, така. Отиваме, запалиме парламентите, кои има там и така. Как се изплаща с 2 лева заема? Като ни я дават да варим ракия с тия казан. А ни позволи да ги направим. Да. Позволиха ни да ги направим и накрая... Носъм и известие до моя прадядо, че е варил ракия. И го облагат с акциз от 10 литра и изварял, го облагат с акциз с 2 литра. 7 литра не го облагат, освобождават го да пие. И останали там има за разливане, са им признавали него. Това е било през царско време, през Фердинанд. Фердинанд е бил цар тогава. И се го сподава. Сега нашето какво искаме? Вестник конкурент. Пулсът на Северо-Запада.